И така, Коста хора, аз съм Модекс или както ме познавате Супер Кратас БГ. Заедно на всички, сега играем в Ironcraft и правя една томбола. Тук с мен е 101 долна. Кажи здрасти. Здрасти. И разцъкваме. Правя giveaway томбола. Тук спамат нередни неща. И да. Сега томболата. Наградата ще ви я кажа после кой е. За първи и втори ще има победители двама. Не един, не и трима, а двама обаче. Така, за да се запишете, трябва да лайкнете клипа първо и да се абонирате за мен. Пишете запис, тиренце или две точки, примерно Модекс. Нали, или другаря ми тук. Ето. Така. Пускате го и после нали, ще избирам както се трябва. Значи сега задължително е да лайкнете клипа и да се абонирате. Ако не сте го направили, сори, но няма да участвате, отхвърлени сте. Така, наградата, първият победител ще получи 100 000 пари в играта, плюс ICBG сет, нали, там са всичко, което трябва. А вторият ще получи 10 000 пари в играта, плюс ICBG сет. Нали, с другите неща, каквото има да казваш, кажи го. Това, като се записваш, не трябва ли да се сложи името в това или не беше така? Къде бе? Абе, нали пише там тие видеото или какво си? Да, името. Пише името в Ironcraft. Да, именно същото. Показа го. Това не го каза. Името седно. Аз го нали, снимам, показах го. То хората не са тъпи. Нали, да. Задължително трябва да лайкнете клипа. Защото ако спечелите, ще се преебете. Защото ако ще го лайкнете, а няма го лайкнете, ще вземе вашето име да спечели и опа, Модекс вижда, няма лайк. Да, ще ви видя. Спечелили ще му видя, да, ако е лайкнал клипа и се е абонирал, окей. Ако не, сори. Ама няма награда. Честно си са. Кога се прави това е томбола? Така, написах, аз правя, това е клип само за томболата. Просто казвам, че написах в сервера кой иска томбола с 100 000 пари и еди какво си ICBG. Те ми наспамиха в чата. Какво се прави? И ще им ето томболата. Гледайте, ще изтегля след няколко дни и печеливши ще му кажа на МСГ, че е спечелил, или ще напиша в чата, да не саднат. В коментарите. Да, също. То може само да се таковат, да не гледат клиповете ми. Но така, дами и господа, това беше от всичко. Тук беше с мен беше Ест. Човек просто не ми каза името. Викай ми Тонката, аре, Тонката. Тонката, бомбонката. Сентадо, едно долна. И надявам се клипа да ви е харесал. Лайкнете го. Да. И чао.